Наско и Гергана днес ще ни представят това не бих казала модела, но много практически примера на интегриране на STEAM и технологии в учебния процес. Единия е програмата на Space Camp в Турция. Гергана отговаря за това. От кога, Гергана? 3 години. 3 години. Ти вече 3 години правиш тази програма. Точно така. Тоест си натрупала много опит в това. Радвам се, че за 3 години много хора идват при нас и казват, че са чули от медиите, така че добиваме популярност и все повече деца ми пишат въпроси, искат да знаят и съответно ние работим с пълни сили по нашите задачи. 3 години вдъхновявате бъдещи астрономи, космонавти. Наско от своя страна има много лица. Това, с което аз ще го представя, той може да допълни, е като преподавател в Националната природо-математическа гимназия. Една гимназия, в която от една страна преподаването е на наистина високо ниво, от друга страна учениците поставят много предизвикателства пред своите преподаватели. Така че Наско днес ще ни разкаже малко за процеса, през който минава и за другите неща, в които влиза и в които се включва, през които и аз го познавам. Кой от вас ще започне? Ще започна аз, защото спецификата на моето представяне е малко по-различна. Освен преподавател в Националната природо-математическа гимназия, съм част и от една демонстрационна група, която се казва Корпус за бързо кърмене. И всъщност идеята на цялата работа е, че за да направим истинска наука в училище, ни трябва да стъпим на няколко стъпала, преди да стигнем до площадката, която е истинска наука. А именно първо трябва все пак, щем не щем, да има предметно знание. Колкото и да игровизираме, колкото и да се опитваме да го направим изключително забавно за учениците, трябва да имаме и някакво предметно знание. И тук ще ви говоря от гледна точка на химията, защото това е науката, която аз познавам. Аз съм химик и преподавам химия. Но естествено това може да се превъплати във всяка друга област. С демонстрационната група ние сме обиколили около 60 училища в България, като искаме да минем през всички. Или поне в тези, които ни поканят. И там се забелязват няколко много неприятни неща. В многото училищата всъщност учениците не провеждат експеримент. Имат демонстрация евентуално, но експеримент никога не провеждат. И се замислихме как да се справим с този проблем и това, което ми дойде на ум, ще ми извините, но аз не обичам да говоря, когато нямам нещо в ръцете си, така че ще отида ето там. Сега на екрана това, което ще се появи, е прекрасната картина на моята клавиатура. Това е ръката ми, здравейте. И сега, ако се погледнете към мен, аз съм тук. Така, ще видите в ръката ми един лист. Това е всъщност абсолютно цялата програма за преподаване, за правене на лабораторен експеримент в часовете по химия за 7-ми клас. Абсолютно всичко за 7-ми клас може да се направи тук. И как работи това? Всъщност това е нещо, което можем да дадем на всеки ученик. Представлява просто принтиран лист в джоб за документи. Нищо по-страшно от това. И всъщност, когато децата нямаме много реактиви или... Гледайте в екрана, не е нужда да гледате мен, нали ме чувате? Когато нямаме реактиви или нямаме база, нямаме стъклария, проблема много лесно се решава с едно такова бюджетно решение. Този комплект наистина е много евтин. Себестойността му е под 10 лева. И това, което можем да направим, мога да ви покажа направо как действа. Тук нарочно не съм фокусирал, за да не влизаме в физични детайли, но това е експеримента признаци за протичане на химична реакция. Ние даваме на децата, можем да им дадем сами да измислят експеримент, можем да им го дадем и това на готово, но признаци за протичане на химични реакции са промяна на цвета. Я да видим. Тук имаме един жълт разтвор и още един жълт разтвор. Я да видим какво става. Цвета се променя в син. И това учениците могат да го направят с ръцете си и да видят отблизо какво всъщност се случва. Защото химията не е просто, и всяка наука не е просто думички на дъската. Отделяне на газ, например. Ето едно парче мрамор. Те могат да пипнат мрамора, могат да го видят, могат да подушат, ако искат, въпреки че от това няма да имат голяма полза.
Но все пак, ако го залеем с разредена киселина, това, което се случва е, че почва да се отделя газ. Почва да се отделят мехурчета. И мехурчетата, дори и вие да не ги виждате особено много, защото са просто малки проблясвания, учениците ги виждат точно пред себе си. И естествено последното нещо, което ни трябва, за да покажем химични процеси и някаква утайка. Ето ни е един красив безцветен разтвор и малко от един друг. И какво става? Веднага пада утайка. И всъщност това цялото нещо е много лошо за българските учители, защото всъщност прави едно оправдание по-малко. За да научим науката като хората, трябва да я видим в цялостния ѝ вид. Тоест не можем само да пишем някакви теоретични неща, трябва тя да се пипне. Всяка наука, която влиза, нали, всяка природна наука, и химията, и биологията, и физиката, могат да бъдат пипнати, могат да бъдат докоснати, могат да бъдат подушени и гледани от опасно близко разстояние. И ние като учители сме длъжни да дадем възможност на учениците да видят науката отблизо. Тук не става въпрос да правиме учени, всеки от тях да стане химик, всеки от тях да стане физик. Не. Това на дъската е реално съществуващо. И реално съществуващото се описва с това на дъската. И когато можем да опишем един процес, когато можем да разберем защо става, ние развиваме критическо мислене и научен подход. А с критическо мислене и научен подход всъщност се справяме с доста по-мащабни проблеми на обществото. Естествено, един лист хартия няма да реши проблемите на обществото, това е ясно. Но е един от начините, по които можем да го направим. И в училище, когато се занимаваме с децата повече, им даваме да пипат, даваме им да гледаме, казваме им да помислят сами какво могат да направят, по едно време идват идеи. Достатъчно виждане какво може да става и достатъчно факултативно знание, човек почва да генерира идеи. И когато генерираме идеи, вече можем да правим разработки. Когато правим разработки, вече можем да караме науката да се развива. Естествено, може да не седим само в едно училище. Можем да го направим междуучилищно. Освен, че можем да го направим междуучилищно, можем да направим и друго нещо интересно. Можем да направим някакъв международен проект. Например, проекта, за който ще ни говори Гери. Благодаря ви. Благодаря ти, Наско. Два елемента подчертавам от изказването на Наско. Единия той ви показа и ви каза цената му, а другия е вратовръзката му, която не виждате, която е на химическите елементи. Сигурна съм, че за всеки в класовете му това би било впечатляващо. После ще ни кажеш колко струва, дали можем да си я позволим. Благодаря ти, Наско. Гери, заповядай. Благодаря за думата. Аз се изправих, защото съм свикнала да говоря права и да правя презентации из цяла България и да разказвам на ученици за космоса, за нашите космически успехи, макар и минали, и за това какво може да направим тук и сега. Както стана ясно, координатор съм на космически лагер за България и това лято се запознах с Никол и Ванеса, които са българчета от Габрово, но учат в Великобритания. Никол ми изпрати следното видео на ракета, която са построили в училище и изстрелват. Никол е на 14 години. Ванеса на 11 години отново в училище правят макет на ракета на специално изложение, учат за нейните части и я представят. Отново подчертавам, това са неща, които правят в училище, в учебната програма и децата започват да мечтаят отрано. Къде са космическите науки в нашето училище? Георги преди няколко месеца гледа моята TED презентация по тази тема и ми написа едно прочувствено писмо за това как той не е знаел, че имаме двама космонавти, не е знаел, че България от
60 години е космическа нация и започна да задава много въпроси. Той казва: не мога да разбера защо тези неща не ги учим в училище. Все едно сме се отрекли от тази научна област, а не трябва, защото тя е бъдещето. Трябва да направим една революция. Георги писа на омбудсмана на България Мая Манолова и вчера получих от него писмото, което тя му е изпратила. Мая Манолова му казва, че ще направи всичко възможно да направим тази революция и аз и Център за творческо обучение правим тези малки стъпки. Космическият лагер Space Camp Турция, за който стана въпрос по-рано през деня, е по модел на НАСА и има само 3 такива в света. Всяка година ние водим по 100 деца там, които учат STEAM образование, качват се на тренажери за астронавти, говорят се с Международната космическа станция или имаме гости астронавти и децата питат въпроси всякакви. Нещо, което Space Camp направи преди 3 години, за да може повече деца да се докоснат до космическите науки, беше да създаде програмата Бъдещи изследователи. Програмата, по която работят колегите от училището в Карнобат. Всъщност това, което получава учителят, е един пакет, готов, с материали от НАСА, видеа. Заниманията са веднъж седмично, като първата среща е видеоконференция, децата се запознават с експертите от Space Camp. След това има още 2 занятия и проекти, които представят пред колегите ни от космическия лагер. Кулминацията е всъщност август месец през лятото, когато нашите деца срещат такива деца, работили по програмата Бъдещи изследователи от цял свят и сравняват кой какво е работил по проектите. Space Camp обясняват за своя опит в видеоконференциите, тъй като за 13 години са правили множество видеоконференции с НАСА, над 200 и над 500 видеоконференции с деца от цял свят. Това са темите, по които се работи, като децата имат абсолютно пълна свобода да смаят колегите от Space Camp и, например, да ви представят да ви изрекламират една ваканция към Сатурн, където може да си купите определени неща, само че трябва да си вземете по-дебели дрехи, защото температурите са различни и така нататък. По първата тема, емблема на мисията, това е нещо, което преди да излетят в космоса всички астронавти правят. Тоест, събират се от цял свят учените, които ще пътуват в космоса и трябва да стигнат заедно до една емблема, която има техните имена и която общо взето маркира нещата, които ще се правят, мисията на пътуването. Този август училище в град Казанлък обра овациите на научния панаир, изобретявайки този хокей с магнити, с който астронавтите в състояние на безтегловност могат да си играят. Вече обявихме новите теми за есета за кампанията Space Camp и те са дадени от нашите 3 медалисти от предишни години. Така че ви каня да участвате и вие, да се включите към нашето космическо бъдеще, което се надявам отново да стане славно. Благодаря. Гери, всяко училище ли може да участва в Space Camp и как става това като кандидатстване?
Специално за кандидатстването относно конкурса ни, да, всеки може да участва. Бъдещи изследователи, има определени технически изисквания за да участва училището. Споменах видеоконференции, т.е. трябва да има мултимедия, трябва да има интернет, който е бърз, но ако това е на лице, ако има на лице един учител или няколко, защото може да се прави с един учител по английски, един по наука, един по някакъв друг предмет, става прекрасно STEAM образование и теми, които, както видяхте, тревожат космонавтите на какво да си играят на Международната космическа станция. А в Space Camp кандидатстването е индивидуално и може да кандидатства всеки? Могат да кандидатстват индивидуално, за това е и нашия конкурс. От 2 години насам имаме и подкрепа на общини, така че имаме още 6 паралелни конкурса и също така детето може да кандидатства и през училището, ако той е наш партньор. Тоест, ако вие сте училище бъдещи следователи, идеята е да има поне 2 деца, които да донесат вашите проекти и да покажат на този научен панаир какво сте работили през годината. Тук виждам един въпрос, който като че ли в първата презентация на Карнобат засегнахме малко. Как стои интегрирането или изобщо представянето на бъдещи изследователи в редовните часове? Налага ли ви се да излизате извън тях или учителите са свободни да намират гъвкаво решение? Имаме, т.е. работили сме с около 10 училища за тези 3 години. Всяко училище намира индивидуално решение. Специално математическата гимназия във Варна, те включиха бъдещи изследователи в самите часове. И това стана част от нормалните, т.е. как се казва? Да, в редовните занятия. Имаме училища пък, които отдавна имат някакъв извънкласни дейности и бъдещи изследователи го включиха просто като едни готови материали, готови теми и най-накрая награда за децата, които пък най-добре се изявяват. Така че и двата начина ги има. Вече зависи от самото училище и вътрешната организация как подходят към тази възможност. Тоест намерили сте пробива в твърдото съдържание, омекотили сте съдържанието. Един въпрос към Наско. Дай една препоръка на учителите, които се борят с предизвикателствата на учене на наука без демонстрация всеки ден. Ти даде един практически пример, който може да се използва. Той е направен от теб, от вас, от ваш екип. Може ли да се използва свободно? Къде да се намери този работен лист? Този работен лист точно е разработен и оптимизиран от мен, като с най-скоро време искам да направя аз в партньорство с още няколко души, да го направя достъпен за учителите. Естествено, той си върви с методика, върви си с това, което трябва да има. И идеята е, че в крайна сметка, след съвсем скоро време се надявам, защото все пак това, което ви показвам е един прототип, се надявам да го има като продукт, който обаче да може да се прави точно по искането на учителя. Тоест, ако иска всичко, да има всичко. Ако има неща, но не иска всичко, да има само каквото е. Все едно си поръчваме... се адаптира. Да, точно така. Все едно си поръчваме пица по телефона, само че си поръчваме цялата година експерименти. Ти как стигна до това? Заради посещенията на много училища, ние с демонстрационната група Корпус за бързо гърмене правим едно нещо, което се казва мобилна лаборатория. Или лаборатория на колела, или подвижна лаборатория, зависимост кой момент от проекта е. И с тази лаборатория ние сме видели училища в София, училища в Варна, училища в Търговище, училища и надлъж, и на шир буквално в България.
И тенденцията навсякъде е същата. Учителите искат, децата искат, никой няма. И това никой няма, мен много ме дразни, защото това да имаме не е толкова трудно. Просто, когато твърде много влезем в един коловоз на това какво да правим и как, почваме да си слагаме капаците и да не виждаме по какъв друг начин може то да бъде направено. И точно затова разработвам такива помагала, да. Просто за да покажа, че може. Естествено, не искам от никой да си ги взима само от мен, само моите. Просто искам да покажа, че има възможност всичко да се направи доста по-евтино, лесно, така че и учителя да може да покаже нещо, и ученика да може да види нещо от съвсем близо. Супер. Не знам дали сте гледали корпуса за бързо гърмене. Те са страшно заети хора. Дано да сте успели. Да, дано да сте успели. Вероятно и в... Кажи, моля те, чисто практически, ако някой иска да ви покани, колко сте заети? Заетостта е по-малкия проблем. Посещенията ни към училище, нали, това е друга причина, поради която реших да разработвам комплектите, е за да може да стигаме до училищата, дори когато физически не мога да стигнем до училищата. Защото да отидем в едно училище също не е прекомерно ефтино. Ние искаме, когато сме в училище, абсолютно всичко да е безплатно за учениците. Тоест, съвсем скоро може да следите страницата Корпус за бързо гърмене във Facebook. Това за сега е единия начин, по който може да ни намерите. Съвсем скоро пускаме и сайт. В момента сме в процес, в който се опитваме да покажем на големи фирми, че експериментът в училище е социално важен. Това означава, че евентуално ще можем пак да пуснем програмата за ходене по училища и се надяваме в най-скоро време това да се случи. Тоест търсите дарител и спонсор за Точно нея. така. Ако някой от вас има идея, това за нас ще бъде полезно и за всички нас, защото посещението в училище на корпуса иначе е много трудно, да не кажа невъзможно. Аз искам да препоръчам точно такова посещение, защото Наско ми напомня на един физик в Space Camp, който по същия начин гърми неща и който в Норвегия, когато има нещо избухне в университета, значи, че е той. Но просто децата се залепят за него и след един час с Наско казват, че искат да стават химици, така че внимавайте. Освен децата се залепят и възрастните. Ние сме били с корпуса на партии за възрастни в Музейко и всичко друго избледня рязко и непрекъснато от програмата пред тяхното представяне.